състезател от световно ниво, който гостува на комисията днес, а именно Симеон Михайлов, вице-световен шампион по калистеника, стрит фитнес, стрит воркаут. Заповядайте, представете постиженията си от последното първенство, на което взехте участие. Благодаря, господин председател. Уважаеми общински съветници, уважаеми гости, на 9 май се проведе втория кръг от националния шампионат по калистеника и стрит воркаут в Стара Загора, парк Ретиналийски. На състезанието взеха участие 41 участника, разпределени в 3 дисциплини. Нашият черноморски юнак се включи така доста активно. Освен мен имаше още 4 състезателя, а 3 от нас станаха и първите в 3 дисциплини, което мен много ме радва. Дисциплините са сила, издръжливост и фристайл. В фристайла имаше 18 участника. Това е свободен стил. Атлетите правят сложни съчетания на успоредка, земя, лост, като всички елементи, които правят, са точкувани и който има най-висок резултат от точка е първи. Моята категория е издръжливост. Там имаше 15 участника. Това е сет, който се обявява малко преди началото на състезания с базови упражнения, набирания, ковички, бърпита, силови и тем подобни, които са еднакви за всички. Там целта е да се направят за най-бързо време, който е най-бърз печели. И класическата дисциплина е сила. Там имаше 8 участника. Тя е набирания с 32 кг, ковички с 48 и силови без тежест за максимален брой повторения. Т.е. който има най-голям брой повторения е първи. Но благодаря на черноморски юнак, че ни приотиха. Спортът стрит воркаут е вече под егидата на Българската федерация по гимнастика. И тук така ще използвам тази трибуна, за да направя апел и към другите спортни клубове по гимнастика да интегрират, критикират и колкото се може така да вземат участие към нашите състезатели, за да може нашия спорт да се развива от така по-аматьорско организационно ниво да преминава към по-професионално. Благодаря още веднъж за поканата и ви благодаря за вниманието. Благодарим на всички спортисти, шампиони. Само тук в залата има 2 състезателя, и ако не и повече, от световно ниво, за които ние им благодарим за включването в комисията. Пожелаваме на всички успехи, още по-големи постижения и още повече световни, олимпийски и европейски титли, разбира се и републикански. Така, колеги, продължаваме работа по същество с